Затова, вместо да осъждаш онова, което ти наричаш лошо в света, запитай се какво ти позволява да съдиш за това лошо и какво би искал да направиш, ако изобщо искаш, за да го промениш. Обърни запитването си не навън, а навътре. Коя част от моя аз искам да изживея пред лицето на това нещастие? Кой аспект на съществуване избирам да проявя? Защото всичко в живота присъства като инструмент, с който да твориш, и всички събития просто ти предоставят възможността да решиш и да бъдеш този, който си. Това важи за всяка душа, така че би трябвало да ти е ясно, че в Вселената няма жертви, а само творци. Учителите, живеели на тази земя, са знаели това. Когото и от тях да назовеш, нито един не се е смятал за жертва, въпреки че мнозина са били действително разпънати. Всяка душа е учител, въпреки че някои не си спомнят своя произход и наследство. И все пак всяка душа създава ситуацията и обстоятелствата за своята най-висша цел и най-бързо припомняне във всеки един момент, наречен сега. Затова не дей да съдиш кармичната пътека, която следва някой друг. Не завиждай на успеха, нито съжалявай за неуспеха, защото не знаеш какво е успех и неуспех в равносметките на душата. Не наричай нищо бедствие или радостно събитие, докато не решиш как да го използваш или не видиш как се използва. Нещастие ли е смъртта, ако спасява живота на хиляди? И радостно събитие ли е живот, донесъл само скръб? Дори това обаче не бива да съдиш, а винаги да пазиш мнението си за себе си и да позволиш на другите да имат свое мнение. Това не означава да пренебрегваш призив за помощ или поривите на собствената си душа за промяна на обстоятелствата или състоянието. Означава да избягваш да съдиш и да даваш определения и да си гледаш работата. Всяко обстоятелство е дар и всяко изживяване е скрито съкровище. Някога един дух познаваше себе си като светлина. Този дух беше млад и копнееше за опит. Аз съм светлината, каза той. Аз съм светлината. И все пак цялото знание и утвърждение на тази истина не можеше да замести изживяването й. Сферата, от която се прояви този дух, нямаше друго, освен светлина. Всеки дух бе възвишен, всеки дух бе великолепен и грееше с блясъка на моята внушителна светлина. Така че въпросният млад дух беше като свещ пред слънцето, заобиколен от най-величествената светлина, от която беше част. Той не можеше да се види, нито да изживее себе си като този и това, което наистина е. И така, този дух жадуваше и жадуваше да познае себе си. Толкова силен беше копнежът му, че един ден му казах: знаеш ли какво трябва да направиш, за да задоволиш този твой копнеж? Какво, Господи? Какво? Ще направя всичко! Възкликна малкият дух. Трябва да се отделиш от нас, останалите, отговорих аз. И тогава да призовеш тъмнината. Какво е тъмнина, Свети? Попита младият дух. Онова, което ти не си, отвърнах аз и духът разбра. Духът стори това и се отдели от цялото. Да,
Дори отиде в друга сфера. В тази сфера духът имаше способността да изживее най-различни видове тъмнина и го направи. Но сред цялата тази тъмнина той извика: Отче, Отче, защо ме остави? Както си правил и ти в най-тъмните си мигове. И все пак аз никога не съм те изоставял, а винаги съм до теб, готов да ти припомня кой наистина си ти. Готов винаги да те повикам у дома. Затова бъди светлина в тъмнината и не я кълни. И не забравяй кой си в мига, когато те заобиколи онова, което ти не си. Но възхвалявай творението, дори когато се опитваш да го промениш. И знай, че това, което направиш в момента на най-голямото си изпитание, може да бъде твоята най-голяма победа. Защото опитът, който постигаш, заявява кой си и кой искаш да си. Разказах ти тази история, тази притча за младия дух и слънцето, за да разбереш по-добре защо светът е такъв, какъвто е и как може за един миг да се промени, когато всеки си спомни божествената истина за своята висша реалност. Има хора, които твърдят, че животът е училище и всичко, което наблюдаваш и преживяваш, ти служи да се учиш. Вече говорих за това и отново ще кажа. В този живот няма какво да научиш. Трябва само да си припомниш онова, което вече знаеш. В самото проявление на онова, което знаеш, ти ще го осъществиш на практика и ще пресътвориш себе си чрез своя опит. Така ще оправдаеш живота и ще му дадеш цел. Ще му придадеш святост. Да не би да казваш, че всичко лошо, което ни се случва, сме избрали сами. Дори нещастията и бедствията по целия свят са на някакво ниво създадени от нас, за да изживеем противоположното на това, което сме. Това ли имаш предвид? Ако е така, нима няма по-безболезнен начин. По-безболезнен за нас самите и за другите, по който да създадем възможности да познаем себе си. Ти зададе няколко въпроса и всички са добри. Да ги разгледаме един по един. Не всичко, което наричате лошо и което ви се случва, е избрано от вас. Не е в смисъла на осъзнат избор, който ти имаш предвид. Но всички тези неща всъщност са сътворени от вас. Ти си в постоянен процес на съзидание. Във всеки момент, във всяка минута, всеки ден. По-късно ще обсъдим как можеш да твориш. За сега просто ми повярвай. Ти си една голяма творяща машина и създаваш нови проявления, буквално с бързината, с която мислиш. Събитията, случките, условията, обстоятелствата, всички те са творения на съзнанието. Индивидуалното съзнание е достатъчно мощно. Представи си тогава каква съзидателна енергия се освобождава, когато двама или повече се съберат в мое име. Ами колективното съзнание? То е толкова могъщо, че може да сътвори събития и обстоятелства от световно значение и с планетарни последствия. Не би било точно да се каже, не и в смисъла, който ти влагаш, че ти избираш тези последствия. Не ги избираш нито ти, нито аз. Също като мен, ти ги наблюдаваш и решаваш кой си по отношение на тях.
Въпреки всичко, на този свят няма жертви и няма злодеи. И ти не си нито жертва на избора на другите. На някакво ниво всички вие сте създали онова, което твърдите, че ненавиждате. И понеже сте го създали, сте го избрали. Това е напреднало ниво на мислене, до което рано или късно ще стигнат всички учители. Само когато са способни да поемат отговорност за всичко, те могат да добият силата да променят част от него. Докато поддържаш представата, че някъде там има някой, който ти причинява нещо, ти сам се лишаваш от способността да се намесиш. Едва когато кажеш «Аз го направих», можеш да намериш силата да го промениш. Много по-лесно е да промениш това, което правиш ти, отколкото онова, което прави друг. За да промениш нещо, първата стъпка е да осъзнаеш и да приемеш, че си го избрал такова каквото е. А ако не можеш да го приемеш на лично ниво, съгласи се с него, воден от разбирането. Ние всички сме едно. После се опитай да го промениш не защото е неправилно, а защото вече не дава вярна представа за този, който си. Има само една причина да направиш нещо. Да заявиш пред Вселената кой си. Използван по този начин, животът се превръща в самосъзидание. Използваш живота, за да сътвориш себе си като този, който си и който винаги си искал да бъдеш. Освен това, има само една причина да отмениш нещо. Ако то вече не изразява този, който искаш да бъдеш, не те отразява, не те представя. Ако искаш да бъдеш точно отразен, трябва да се постараеш да промениш всичко онова, което не отговаря на този образ за теб, който би искал да преоткриеш в вечността. В най-общ смисъл, всички лоши неща, които се случват, наистина са избрани от теб. Грешката не е в това, че си ги избрал, а в това, че си ги нарекал лоши. Защото с определението им като лоши, ти наричаш лош себе си, тъй като ти си ги създал. И тъй като не можеш да приемеш това определение, вместо да наречеш себе си лош, ти се отричаш от собствените си творения. Именно тази интелектуална и духовна нечестност ти позволява да приемаш свят, в който условията са такива, каквито са. Ако трябваше да поемаш или дори да изпитваше дълбоко чувство на лична отговорност за света, той би бил много по-различен. Това със сигурност щеше да е така, ако всички се чувстваха отговорни. И именно очевидността прави ситуацията толкова мъчителна, толкова горчиво иронична. Природните бедствия и нещастия на този свят, торнадото, ураганите, изригванията и наводненията, както и всички физически катаклизми, не са непосредствено създадени от вас. Вие сте отговорни за степента, в която тези събития влияят на живота ви. Във Вселената се случват неща, чието предизвикване или създаване и най-богатото въображение не би могло да свърши с вас. Тези събития са сътворени от колективното човешко съзнание. Целият свят, всички заедно в ролята си на сътворци, пораждат тези преживявания. Това, което всеки от вас като индивид прави, е да реши
какво означават те за него самия, кой и какво е той по отношение на тях. Ето как вие създавате колективно и индивидуално живота и времената, които изживявате, с цел еволюция на душата. Ти попита дали има по-малко болезнен начин, по който да се изживее този процес. И отговорът е да, има. Дори тогава обаче, нищо в обстоятелствата не би се променило. За да стане по-малка болката, с която асоциираш земните преживявания и събития, както твоята, така и чуждата, трябва да промениш начина, по който ги възприемаш. Не можеш да промениш външното събитие. То е колективно творение, а ти не си израсъл достатъчно в съзнанието си, за да повлияеш самостоятелно на онова, което е създадено от всички. Затова трябва да промениш вътрешното си преживяване. Това е пътя, по който може да се овладее изкуството да живееш. Нищо само по себе си не е болезнено. Болката е резултат от неправилно мислене. Тя е грешка в мисленето. Учителя може да накара и най-ужасната болка да изчезне. По този начин учителят лекува. Болката е резултат от оценката, която си дал на определено нещо. Отстраниш ли оценката, болката ще изчезне. Оценката често се основава на предишни преживявания. Представата ти за нещо идва от вече съществуваща представа за това. Тази вече съществуваща представа е резултат от друга, съществувала преди нея, която е резултат от друга. И така нататък, докато стъпка по стъпка не се върнеш през залата на огледалата към първата мисъл, както я наричам аз. Всяка мисъл е съзидателна и няма по-мощна мисъл от изначалната мисъл. Ето защо понякога се нарича изначален или първороден грях. Първороден грях е, когато първата ти мисъл за нещо е погрешна. Тази грешка става все по-голяма с всяка следваща мисъл за него. Работата на Светия Дух е да те вдъхновява за нови разбирания, които да те освободят от заблудите ти. Нима искаш да кажеш, че не бива да се чувствам зле при мисълта за умиращите от глад деца в Африка, насилието и несправедливостта в Америка или земетресението, което губи стотици в Бразилия. В Божия свят няма бива и не бива. Прави каквото искаш да правиш. Прави онова, което те отразява, което те представя като една по-съвършена версия на себе си. Ако искаш да се чувстваш зле, чувствай се зле, но не съди и не заклеймявай, понеже не знаеш защо едно нещо се случва, нито знаеш какъв ще е крайният резултат. И помни следното. Това, което осъдиш, ще те осъди. Това, за което се произнесеш с оценка, един ден ще станеш ти самия. Вместо това се старай да променяш тези неща или да подкрепиш хората, променящи тези неща, които вече не отразяват най-висшето ти усещане за този, който си. И благослави всичко, защото е сътворено от Бог чрез живия живот. И това е най-висшето творение. Може ли да спрем за малко, за да си поема дъх? Наистина ли чух да казваш, че в Божия свят няма бива и не бива? Точно така. Как е възможно това?
Ако ги няма в твоя свят, къде другаде биха могли да бъдат? Наистина, къде? Повтарям въпроса. Къде на друго място биха се появили повелите и забраните, ако не в твоя свят? Във въображението ти. Но онези, които са ме учили кое е редно и нередно, какво трябва и не трябва да правя, кое е добро и кое е лошо, са ми казвали, че всички тези правила са от теб, от Бога. Значи онези, които са те учили, са грешали. Аз никога не съм постановявал нищо като редно и нередно, като заповед или забрана. Да направя това би означавало да те лиша напълно от най-прекрасния дар. Възможността да постъпваш както ти харесва и да преживяваш резултатите от това. Възможността да се пресътворяваш по образа и подобието на този, който действителност си. Пространството, в което да създадеш все по-висша реалност на своя аз. Основа на най-висшата представа за това, на което си способен. Да кажа, че нещо, мисъл, дума, действие е погрешно, би било все едно да ти кажа да не го правиш. Да ти кажа да не го правиш би означавало да те забраня. Да те забраня би означавало да те огранича. Да те огранича би означавало да те лиша от реалността на този, който действителност си, както и от възможността да създадеш и да изживееш тази истина. Някои хора твърдят, че съм ви дал свободна воля, а после същите тези хора казват, че ако не ми се подчинявате, ще ви пратя в ада. Що за свободна воля е това? Нима това не е подигравка с Бога? Да не говорим за каквато и да е истинска връзка между нас. Ето, че стигнахме до друга тема, която бих искал да обсъдим. Цялата тази история с рая и ада. Ако правилно съм те разбрал, нима няма такова нещо като ад? Има ад, но не е това, което си мислиш. И не го преживяваш по причините, които са ти втълпявали. Какво е ад? Адът е преживяването на възможно най-лошия резултат от твоите избори, решения и творения. Той е естественото следствие от всяка мисъл, която ме отхвърля или казва не на този, който си по отношение на мен. Той е болката, която погрешното мислене ти носи. И все пак дори терминът погрешно мислене е условен, защото няма такова нещо като погрешно. Адът е противоположност на радостта. Той е неосъщественост. Да знаеш кой и какво си и да не можеш да го изживееш. Да бъдеш по-малко. Това е адът и няма друг по-голям ад за душата ти. Той обаче не съществува под формата на това място от фантазиите ти, където гориш във вечен огън или съществуваш във вечни мъки. С каква цел бих направил това? Дори да хранех изключително безбожествена мисъл, че не заслужаваш да отидеш в рая, защо ми е да търси отмъщение или наказание за слабостите ти? Няма ли да ми е по-лесно просто да се отърва от теб? Каква отмъстителност трябва да има в мен, за да пожелая да те подложа на вечни мъки, чието естество и сила не подлежат на описание? Ако отговаряш с нуждата от правосъдие,
Няма ли за тази цел да е достатъчно просто да откажа възсъединението с мен в рая? Нима е нужно към това да добавям и причиняването на болка до края на вечността. Уверявам те, че след смъртта няма подобно преживяване. То е измислица от вашите, основаващи се на страха теологии. И все пак, душата може да изживее такова нещастие, да се почувства толкова непълна, толкова по-малка от цялото и отделена от най-голямата Божия радост, че това за нея би било ад. Но ти казвам, че не аз те пращам там, нито правя така, че да изживееш това. Ти сам го създаваш, когато по какъвто и да е начин отделяш своя аз от най-висшата мисъл за себе си. Ти сам създаваш това изживяване, когато отричаш своя аз. И все пак, дори това изживяване не продължава вечно. Няма как да продължи вечно, защото моя план не предвижда да си отделен от мен завинаги. Всъщност, такова нещо е невъзможно, защото за да се осъществи, ще трябва не само ти да отхвърлиш този, който си, но и аз да го отхвърля. Аз никога няма да направя това. И докато един от нас поддържа истината за теб, тази истина ще възтържествува. Но ако няма ад, означава ли това, че мога да правя каквото си поискам, да действам както си пожелая, да извърша каквато и да е постъпка без опасност от възмездие? Нима е нужен страх, за да бъдеш, да правиш и да имаш онова, което е по същество правилно. Нима трябва да бъдеш заплашван, за да бъдеш добър. И какво означава да бъдеш добър? Кой има последната дума по този въпрос? Кой определя критериите? Кой създава правилата? Казвам ти, ти създаваш собствените си правила. Ти определяш критериите и ти решаваш доколко си се справил и доколко се справяш. Защото ти си този, който е решил кой и какво наистина си и кой искаш да бъдеш. И само ти можеш да оцениш доколко добре се справяш. Никой друг няма да те съди. Та защо и как Бог би могъл да съди собственото си творение и да го нарече лошо? Ако исках да бъдеш съвършен и да правиш всичко по перфектен начин, щях да те оставя в състоянието на абсолютно съвършенство, откъдето си дошъл. Смисълът на този процес е да откриеш себе си, да сътвориш себе си такъв, какъвто наистина си и какъвто наистина искаш да бъдеш. Ти обаче не би могъл да бъдеш това, ако нямаш и избора да бъдеш нещо друго. Трябва ли тогава да те накажа за избора, който си направил, след като аз самия съм те изправил пред него? Ако не съм искал да избереш някаква втора възможност, защо съм създал друга, освен първата? Това е въпрос, който трябва да си зададеш, преди да ми възложиш ролята на осъждащ Бог. Директният отговор на въпросът ти е: да, можеш да правиш каквото пожелаеш, без да се боиш от възмездие. Но те съветвам да внимаваш за последствията. Последствията са резултатите. Естествени последици. Те съвсем не са същото като възмездието или наказанието. Последствията са резултатите от естественото приложение на естествени закони. Те са това,
което се случва съвсем предвидимо като последица от онова, което вече се е случило. Всичко във физическия свят функционира в съответствие с естествените закони. Когато помниш тези закони и ги приложиш, ще си овладял живота на физическо ниво. Това, което ти изглежда като наказание или което би нарекал зло или лош късмет, е просто действието на естествения закон. Значи, ако познавам тези закони и ги следвам, не би имало за какво да се тревожа. Това ли ми казваш? Повече няма да преживяваш състояния, в което твоето аз да се тревожи, както го наричаш. Няма да възприемаш никоя житейска ситуация като проблем. Няма да се изправяш пред каквото и да е обстоятелство с безпокойство. Ще изчезнат тревогите, съмненията и страхът. Ще живееш така, както си представяш, че са живеели Адам и Ева. Не като безплътни духове в света на абсолюта, а като въплътени духове в света на относителното. Въпреки това ще разполагаш с цялата свобода, радост, покой, мъдрост, разбиране и сила на духа, който си. Тогава ще си напълно реализирано същество. Това е целта на душата ти. Това е смисълът на съществуването и напълно да осъществи себе си, докато е в тялото. Да стане въплъщение на всичко, което наистина е. Това е моя план за теб. Това е моя идеал. Да се реализирам чрез теб. Така концепцията ще се превърне в преживяване. А аз ще позная себе си чрез опита. Законите на Вселената са създадени от мен. Те са съвършени и гарантират съвършено функциониране на физическия свят. Виждал ли си нещо по-съвършено от снежинката? Сложността на модела, симетрията, сходството ѝ с другите и същевременно нейната уникалност. Истинска мистерия. Когато видиш това прекрасно проявление на природата, ти се удивяваш на неговото чудо. Но щом мога да направя това с една снежинка, какво според теб мога да направя и съм направил с Вселената? Ако можеш да видиш симетрията ѝ, съвършенството на модела ѝ, от най-голямото тяло до най-дребната частица, нямаше да можеш да побереш истината в границите на своята реалност. Дори сега, когато успяваш да зърнеш от блясъци от нея, все още не можеш да си представиш, нито да разбереш дълбокия и смисъл. Въпреки това, можеш да си сигурен, че има дълбочина, чиято комплексност и удивителност са отвъд настоящата ти способност да ги проумееш. Вашия Шекспир го е казал по чудесен начин. Да, има по земята и небето неща, Хорацио, които нашата нещастна философия не е дори сънувала. Как тогава мога да узная тези закони? Как мога да ги науча? Не става въпрос за научаване, а за спомняне. Как мога да си ги спомня? Започни като притихнеш. Успокой външния свят, за да може вътрешният да ти се разкрие. Именно това прозрение търсиш, но не можеш да го имаш,
докато си погълнат от външната си реалност. Ето защо се стреми да навлезеш навътре, колкото е възможно по-дълбоко. А когато не си навлязал навътре, изхождай отвътре към делата си във външния свят. Запомни това правило. Ако не се обърнеш навътре, ти се обръщаш навън. Използвай първо лице, докато го повтаряш, за да звучи по-лично. Ако не се обръщам навътре, аз се обръщам навън. Ако не се обръщам навътре, аз се обръщам навън. През целия си живот си се обръщал навън, но това изобщо не е необходимо. Нито някога е било. Няма нищо, което да не можеш да бъдеш. Няма нищо, което да не можеш да направиш. Няма нищо, което да не можеш да имаш. Звучи ми като обещание, което е прекалено хубаво, за да е истина. Какво друго обещание би искал да ти даде Бог? Би ли ми повярвал, ако ти обещая нещо по-малко? В продължение на 1000 години хората са се съмнявали в божествените обещания по най-удивителна причина. Те били твърде хубави, за да са истина. Затова сте избрали малкото обещание, малката любов. Защото най-висшето Божие обещание идва от най-висшата любов. Но тъй като не можете да си представите съвършена любов, съвършено обещание също е немислимо. Както и съвършеният човек. Ето защо не можеш да повярваш дори в себе си. Липсата на вяра в себе си означава липса на вяра в Бог. Защото вярата в Бог поражда вяра в Неговия най-голям дар, безусловната любов и най-голямото му обещание – безграничния потенциал. Може ли да те прекъсна? Никак не ми е приятно да прекъсвам Бог, докато говори за обещанията си, но това за безграничния потенциал съм го чувал и преди, и то никак не се вързва с човешкия опит. Да оставим на страна трудностите, с които се сблъсква обикновеният човек. Какво да кажем за предизвикателствата пред онези, които се раждат с умствени или физически ограничения? Те също ли имат неограничен потенциал? За това се говори в свещените ви писания, по много начини и на много места. Посочи едно от тях. Виж Битие, глава 11, стих 6 от Библията. Там пише: И рече Господ: ето един народ, и всички имат един език. И почнаха да правят това. И сега не ще може да им се възбрани всичко, което са намислили да направят. Да. Можеш ли да повярваш на това? Това не отговаря на въпроса за слабите, немощите, недъгавите. Онези, които са ограничени в възможностите си. Нима смяташ, че те са ограничени във възможностите си, както ти се изрази, не по свой избор. Нима си мислиш, че човешката душа се изправя пред житейските предизвикателства, каквито и да са те случайно? Така ли си го представяш? Да не би да искаш да кажеш, че душата избира предварително какво да преживее? Не. Това би
обезсмислило сблъсъка с въпросното предизвикателство. Целта е да сътвориш изживяването и така да сътвориш себе си в възхитителния момент, наречен сега. Тоест, ти не избираш предварително живота, който да живееш. Може обаче да избереш хората, местата и събитията, условията и обстоятелствата, предизвикателствата и препятствията, възможностите и алтернативите, с които да сътвориш преживяването си. Какви цветове да избереш за палитрата си, кои инструменти да сложиш в съндъчето, кои машини да използваш в работилницата си. Какво ще сътвориш с тях е твоя работа. Това е работата на живота. Във всичко, което си избрал да направиш, твоя потенциал е неограничен. Не си мисли, че душата, въплатила се в тяло, което наричаш ограничено, не е достигнала пълния си потенциал, защото не знаеш какво се опитвала да постигне тази душа. Ти не разбираш замисъла й. Не си наясно с намерението й. Ето защо благославяй всеки човек и състояние и изразявай благодарността си. По този начин ти утвърждаваш съвършенството на Божието творение и показваш вяра в него. Защото нищо в Божия свят не става случайно. Няма такова нещо като случайно стечение на обстоятелствата. Светът не е изложен на ударите на онова, което наричаш сляпа съдба. Щом снежинката има съвършен замисъл, не смяташ ли, че същото би могло да се каже за нещо толкова великолепно, като живота? Но дори Исус е лекувал болните. Защо ще ги лекува, ако състоянието им е било съвършено? Исус не е излекувал онези хора, защото е приемал състоянието им за несъвършено. Излекувал ги е, защото е видял, че тези души молят за изцеление като част от своя процес. Видял е съвършенството на процеса. Той е разпознал и разбрал намерението на душата. Ако Исус е вярвал, че всички болести, душевни или физически, представляват несъвършенство, нямаше ли просто да излекува всички хора на планетата едновременно? Или се съмняваш, че е бил способен да го направи? Не. Вярвам, че е могъл да го направи. Добре. Тогава умът ти моли за отговор. Защо не го е направил? Защо Христос е избрал да остави едни да страдат, а други е излекувал? Нещо повече. Защо Бог изобщо допуска да съществува страдание? Този въпрос е задаван и преди, и отговорът остава същия. Процесът е съвършен и всичко в живота възниква в резултат на избор. Намесата в избора и поставянето му под съмнение са неуместни. Особено неуместно е осъждането му. Това, което е уместно, е да се наблюдава изборът и после да се направи каквото е възможно, за да се помогне на душата в търсенето и осъществяването на по-висш избор. Ето защо наблюдавай зорко избраното от другите, но не ги съди. Знай, че изборът им е съвършен за тях в този момент. И все пак бъди готов да им помогнеш, ако настъпи момента,
когато те потърсят нов избор, различен избор, по-висш избор. Стреми се към единение с душите на другите и тяхната цел, и намерението им ще ти се разкрие. Така е постъпвал Исус с онези, които е излекувал, и с всички, до чието живот се е докоснал. Той е изцелил всички, които дошли при Него или които други били пратили да го помолят от тяхно име. Той не е лекувал безразборно. Ако го беше направил, щеше да наруши един свещен вселенски закон. А именно, позволи на всяка душа да следва пътя си.